И здравейте на всички, аз съм FlameBG. В това видео ще ви покажа как да си направите стол в Minecraft и да може да сядате на него. Да започваме. Айтемите, които ще са ви нужни, са 2 бутала, 4 дъбови стъпала, един стъклен панел, 2 релси, една вагонетка, майнкарт, 2 ръчки, 2 дъбови дъски. Да започваме. Първо ще сложим двете дъбови дъски. След това ще сложим стъкления панел ето тук. След това ще сложим двете релси. След това майнкарта и ще го избутаме. След това чупим релсите. След това чупим и стъклото. След това слагаме дъбовите стъпала ето така. Сега буталата. След това ги задействаме буталата. И след това поставяме и другите стъпала. Ей така. И сме готови с нашия стол. Ето. Виждате, че може наистина да се сяда. И да, ако ви е харесало това видео, може да смачкате лайк бутона и да се абонирате за моя канал за още такива видеа. И да коментирате също така. И ще се видим в следващото видео. Чао!